С възстановка на древния обичай вдигане на куните, в родопското село Яворово започнаха културните празници Куклен. Обичаят поставя началото на празниците на Куклен, които тази година минават под мотото «Да претворим традициите». Проектът се реализира с финансовата подкрепа на Европейския фонд за регионално развитие и оперативна програма «Регионално развитие». За възстановяването на обичая активно участие взеха хората от село Яврово, ръководени от местния свещеник. Този обичай е традиционен за местната общност и носи белега на една древна традиция. Той е описан подробно в селищната монография на писателя Николай Хайтов за село Яврово още през 1958 година. Фестивалът Куклен на живо цели да съживи традициите и е своеобразен мост между миналото и настоящето. Подготовката за възраждането на древния обичай за плодородие и по-добър живот започна по-рано. В читалището на селото местната група за автентичен фолклор се подготвяше за празника. Рано сутринта иконите от църквата бяха окичени с градински цветя. Беше спазена традицията черковната камбана да огласи началото на празника. Молебствието започна с литургия в църквата на село Яврово. Шествието с иконите тръгна от местната църква и премина през всички свети места и оброчища в района на селото. За да спазят традицията, в Яврово специално за празника се завърнаха и много деца и млади хора, които отдавна са напуснали родопското село. Бяха извършени традиционните обреди, огласени от специални песни за празника. Шествието завърши пред паракли със свети Константин и Елена. Всички участници и гости на празника имаха възможността да вкусят от курбана и обредните хлябове за здраве и берекет. Чрез ритуала хората се помолиха за плодородие и по-добър живот. Проектът «Културни празници на Куклен – да претворим традициите Куклен на живо» ще продължи и през 2013 година. Възстановката на този обичай има за цел да доближи младите хора до обичаите и традициите на техните деди и да ги направи преки участници в това шествие. Чрез запазването на тази стара традиция, организаторите допринасят за съхраняването на културната идентичност на района, като придават нов облик и нов живот на празника.